Истинската здравина се крие в детайлите. Това, което виждате във видеото, е най-важният и най-деликатен етап от изработката на нашите профили от стиропор – полагането на специалното защитно покритие. Именно то прави профилите устойчиви на външните влияния на времето. Този процес изисква изключителна прецизност, внимание и опит, защото качественото покритие гарантира дълготрайност, здравина и перфектен завършек на всеки профил. В Decoris BG не правим компромис с качеството, защото знаем колко е важно клиентите ни да получат устойчив и красив продукт, на който могат да разчитат години наред. Разгледайте нашите продукти и проекти decorisbg.com. Последвайте ни за още видеа от производството, полезни идеи и вдъхновения за красиви фасади и интериорни решения. Благодарим ви за вниманието.